Днес започва нова рубрика в тази сутрин. Всеки понеделник ще ви показваме съвети и реални предложения как да намалим сметките си за ток, парно и газ. Как да планираме семейния бюджет по-икономично и как да пазаруваме по-разумно с новата ни рубрика, ще се опитаме да дадем насока и експертни съвети как да се справят домакинствата и малкия бизнес в конкретни ситуации. Започваме с пример от Сапарева баня. Какво е решението на общината срещу високите сметки за ток? Това ще ни каже Екатерина Николова. Добро утро. С едно изречение, връщане към корените, решението тук на община Сапарева баня. Аз се намирам в кметството на село Сапарево и ще ви покажа как се отопляват служителите тук. Връщане към корените, казах, защото те са извадили печката си на дърва и по този начин служителите се топлят. При мен е общинския кмет Калин Гелев, кметът на селото Йордан Йорданов и секретаря. Добро утро на всички. Господин Гелев, разбрахме, че три пъти се завишили сметките ви за топло. Какви са към момента и това ли е единствения вариант отоплението на дърва? Добро утро на вашите зрители, на вас и добре дошли на нашата територия. И ми за жало сметките не са само при нас. Сметките са, като гледам в цяла България, завишено от началото на октомври месец 2021, ако бяха 50-60%, ноември около 100%. Сега вече гоним 300% увеличение за месец декември за сметките за ток, дърва, въглища и пелети. И проблема не е само с общинските администрации, проблема е, разбира се, с детските градини най-вече и с училищата. Господин Гелев, детските градини, на какво се отопляват и защо казвате, че е проблем? Не можете да покривате сметките ли? Сметките ги покриваме, но проблема е, че прекалено са високи и се лишаваме от други услуги. Този месец каква беше сметката? Сметката за ток този месец, изтеклия декември месец, защото за този ще ни се дадат началото на февруари. Ако ги сравняваме с декември 2020 година, са точно в 300 пъти завишени. Като цифра мога да ви я цитирам, само да погледна какво... Извадили сме се. Ако 2020 година са били 11 248 лева и 50 стотинки, декември 2021 година са 32 457 и 50 стотинки. Това е само за общината. За училище Христо Ботев абсолютно същата история. Декември 2020 1219 лева, декември 2021 година 2686 лева. Какво е решението? Има ли риск децата да останат на студено или пък да затворите детските градини? Как ще се справите? Решението, разбира се, повече икономия, повече съзнание и отговорност не само от общинска администрация, от родителите, имайки преди, че когато дадено дете се разболява или пък е болно, да уведяват своевременно персонала, за да знаем как да правим разчетите ние не само на тока и отоплението, било то дърва, пелети или въглища, да знаем да правим разчети и на храната, защото завишението на цените се удържава на храните и това също е основен и много голям проблем. Фирмите доставчици изнемогват. А цените, знаете, че там по САПИ агенцията, която определя цените, са средно с около 30% завишени. Да вземе само олио, основните олио, брашно, хляб и кайма като месо. Така че като цени съм ги извадил, но всичко е нагоре. При нас е предимството, че Централна детска градина, общинска администрация и училище се отопляват на геотермално отопление. Да, но по селата пък базите, това ще мислим. Само да попитам и кмета на село Сапарево, Йордан Йорданов, неудобство ли е това за вас, че трябва да се отоплявате тук на дърва и служителите недоволстват ли от този факт или пък са доволни, че топлината е по-различна? Ами все пак малко по-трудно, отколкото да се отопляваме на ток, но пък като топлина, не е зле, топлината е по-добра, служителите нямат претенции. Дървата и те скочиха. Откъде са вашите дърва? Дървата за сега се справяме, тъй като всяка година получаваме разрешително от община Сапарева баня за почистване на речни корита. Дерета имаме, които обрастват постоянно. Това сами си ги добивате, сами си палите печките. Кой поддържа печките тук при вашите служители? Имаме си хигиенист, който отговаря за паленето и почистването на печките. Само ще попитам и дамата до мен, секретаря. Добро утро. Добро утро. Смятате ли ви, че трябва да послагате от време на време по някое дърво в печката или ви това не ви пречи? Ами не, не ме притеснява. Ние сме свикнали. Като цяло отоплението и по домовете е същото. И така, не бих казала, че това е голямо притеснение за нас.
Добре, господин Гелев, последно към вас. Как ще действате от тук нататък? Има ли опасности за уличното осветление? И бихте ли призовали управляващите за нещо, което трябва да се направи спешно, тъй като вие сте поредната община, която е изправена пред такава трудност? Ими, как ще действаме? Аз пред ваши колеги в петък го заявих, уличното осветление няма да го спираме, защото, както виждате, в почивните дни се оказа, че там, където е спрямо уличното осветление, ескалират било то битови или криминални нарушения и се получава така, че ще има дискомфорт в нашето население, но ще се стремим от други неща да икономисваме. А другите неща са, евентуално, както виждате, отоплението в момента, преминаване на онлайн работата там, където може и го включват предвид и омикрона, работиме дистанционно в повече, така че нещата, които може да ги направим, ние сме ги направили превантивно, като сме доставили дърва и въглища есента на много по-приемливи цени, отколкото са сега в момента. За жал, за базите в село Ресилово и село Овчарци, където отоплението на детските градини е на пелет и сметките са чувствителни. Тук в село Сапарево и детската градина ни се отоплява на парно, което е на дърва и въглища. Благодаря ви. Сериозни проблеми има и вашата община. Както се казва, ще викате неволята, пък може се роди друга така добра идея, както печката на дърва, да се измисли нещо друго, така че да се намалят сметките за ток. Това е от тук. Катя, благодарим ти. Конкретните примери търсим. Продължаваме да ви казваме и да анонсираме това, което ще правим регулярно в сутрешния ни блок. Ще търсим съвети как можем да намалим тези сметки, които наистина не са по джоба на и на битовите потребители, и на бизнесите. Очакваме, разбира се, и вашите сигнали. Поглеждате внимателно към своите сметки. Ако видите, че нещо не е както трябва, може да ни сигнализирате на Facebook страницата на тази сутрин. Сме поставили публикация и отправен въпрос, така че може да споделите с нас в лично съобщение или като коментар под този пост, който виждате в момента. Имате ли драстични увеличения на сметките? Пред какви казуси сте изправени? А ние ще ви срещам с отговорните институции и експерти в търсенето на отговори, съвети и решения. Да, рубриката ни продължава и във вторник. Ето само да кажем един конкретен сигнал от Велизара Кирилова, която ни пише: добро утро, искам да попитам как може 3 месеца да се плаща по 300 лева ток и колко киловата трябва да се изхарчи за тези пари. Със сигурност сметка, която трудно ще затрудни хората с по-голям бюджет, така че ще се опитаме да търсим отговори. Именно с такива примери, конкретни казуси и лични истории ще се занимаваме във вторник. Ще, разбира се, се обръщаме не само към битовите потребители, но и към бизнесите. Много пъти ви разказахме за това как малки бизнеси се задъхват, изнемогват и буквално фалират, затварят врата. Има ли варианти за това да намалите сметките си? Гледайте тази сутрин редовно, а сега.